кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Петрич в очакване на голямото си 11-то домакинство на мотосъбор, организиран от мотоклуб Пророците. Три дни – емоция, музика на открито, хижа Беласица, състезание по драг рейсинг, адреналин. Това обещават хората, които от месеци подготвят програмата за събитието. Всичко да бъде уточнено и съгласувано по надлежния ред. На 26, 27 и 28 май, края на месеца, за 11-ти пореден път организираме мотосъбор, който по традиция се провежда на хижа Беласица. Общо взето програмата си върви по гоним някакви стандарти и някакви традиции. В петък посрещаме гости, като вечерта ще има музика, ядене, пиене и купон като цяло. В съботния ден, около обяд, ще проведеме традиционната обиколка на града. След това, в малко по-късен следобед, ще бъде организиран драг състезание на пистата Карналово. Следва награждавания, игри, рок-музика и като цяло купона ще си върви така, по традиция. Колко участници и гости от България очакваме? Ами, очакваме доста хора като цяло от всички точки на страната. Надяваме се да имаме посещение от съседните страни, Гърция, Македония. Знаеме, преди миналите сезони нямаше такава възможност заради COVID-пандемията, но сега се надяваме да се смекчат нещата, да имаме посещение от съседни страни. Организацията на едно такова по-мащабно събитие доста трудоемка ли е и има ли много така препани камъни, които трябва да предвидите вие като организатори, да не се случи? Ами, постоянно има някакви неща, с които трябва да се съобразяваме. Трябва да се съобразяваме с другите мотоклубове, да не застъпваме дати като цяло. Затова ходиме на събрания, на срещи, да се доуточняват тия неща. Това събитие е част от календара на мотоклуба? Абсолютно, да. То си е официално част от националния календар на мотоклубовете. Всеки клуб си има дата, която се обявява веднъж в годината и трябва да се спазват срокове, да гоним задълженията и така. Можем ли да кажем, че са поканени всички жители, а не само тези, които са членове или част от определен мотоклуб? Разбира се, че са поканени всички. Това е мероприятие, се организира за абсолютно всички. Няма значение моторджи, немоторджи, автомобилисти и всякакви такива, нали, фенове на мотоспортовете. Всички са добре дошли. Надявам се да си прекараме добре. Това е първото събитие от началото на новия мотосезон, който беше открит неодавна. Какво можем да кажем за старта? Еми, благодари сме, че старата година така мина без инциденти, което е най-важното. Всички сме тук, здрави, прави и се надяваме тази година да бъде пак също така успешно, като предната. За най-добрите в драг рейсинга са осигурени купи, парични награди, принадлежности и аксесуари за мотоциклети. Иначе три ще бъдат рок-групите, които ще пеят под открито небе в планина Беласица на Мотосъбор 2023 година. Местната група Бонус и гостуващите Цунами и Елинор. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.